След мъжкото хоро, празникът в Калофер преля в тържествата по случай рождението на големия български поет и революционер Христо Ботев. 165-та годишнина калоферци посрещнаха заедно с над 3000 гости родолюбци, пристигнали в града. Поклонниците се изкачиха до паметника на революционера, за да засвидетелстват своята почит и уважение. По традиция монументът бе закичен из гирлянд на славата. Че аз вече тлея, че моята младост слона попари. Годишнината от рождението на Ботев събра на едно място общественици и политици от различни партии и цветове. За да отбележат датата 6 януари в Калофер се върнаха и отдавна емигрирали в чужбина българи. Смена се епохи, управление, идеологии и партии, но Ботев се остава същия, защото той е наш национален герой. И ние се гордеем. Той е знаме за всяко поколение и аз вярвам, че ще пребъде. Днес Ботев е най-нужен. Това, което той го е направил, е личен пример не само за това време. Той е актуален и сега. Студеното време не попречи на някои родители да доведат децата си, за да им разкажат за Ботев. Мисля, че е добре да види тези неща малкото дете и да ги разбира празниците, кога се честват. Празника на Христо Ботев. В родния град на Ботев днес нямаше разделение и на футболните агитки. Фенове на Ботев Пловдив бяха сред първите, които се събраха около паметника на революционера. Ние сме едини, никога не сме се разделили, няма да се разделим. Какво е за вас Ботев? Всичко. И Радецки гордо плува по златни вълни. Но кога се там съзира Козлодуйски бряг, бум! Но кога се там съзира...